В това видео ще ти дам една различна гледна точка по темата за смисъла на живота. Много хора в различни етапи от живота си се питат какъв е смисълът на живота им. Тези етапи обикновено са определени като негативни или трудни. Когато ни е хубаво, чувстваме се добре, имаме каквото желаем, хапваме, пиваме, ходим на почивки, събираме се с приятели, не си задаваме този въпрос. Даже не се замисляме по темата. Просто си живеем живота. В един момент обаче нещо се случва и всичко се обръща с главата надолу. Преживявания, които не предпочиташ, нещастия, драми и още подобни, започват да се изреждат едно след друго, като на поточна линия и като че ли това няма край. Тогава по някое време се замисляш, защо ми е да го живея този живот, след като страдам постоянно? Животът в тая смотана държава става все по-зле. Не искам да живея повече така. Какъв изобщо е смисълът на този скапан живот? Искаш ли да получиш отговор на този въпрос? Сигурен ли си? Добре, ще ти кажа. Животът няма смисъл. Да, чуме правилно. Животът е безсмислен. Шокирах ли те? Да, животът няма вграден смисъл, защото ти си този, който решава какъв смисъл да придаде на своя живот. По-важният въпрос е не какъв е смисълът на живота, а какво представлява животът и каква е ползата от него. Животът представлява възможност да изпиташ растеж, промяна, радост и приключение. Твоят живот е една виртуална реалност. Светът, който виждаш около теб, е проекция на съзнанието ти. Той ти се струва истински само защото мозъкът ти казва, че е такъв. Но това е просто едно вярване, едно възприятие. Реалността, в която живееш, е една симулация, една игра, която ти си избрал да играеш. Специална игра, в която винаги си подкрепен и напълно защитен. Представи си, че седиш на дивана в хола си, хванал един джойстик, с който играеш игра в 3D виртуална реалност. Чрез него насочваш главния герой в играта. В играта има нива, печелиш точки, губиш точки. Представи си твоя висш аз като играч с джойстика, а ти, физическата личност, си виртуалния герой в играта, който трупа точките и печели наградите. Но играете и двамата, защото сте екип, защото сте от един и същи отбор. Висшият ти аз постоянно ти подсказва какво да правиш по време на играта, чрез чувства като въодушевление, страст и вдъхновение. Но физическата личност има пълната свобода да реши дали да последва този съвет или да направи нещо съвсем различно. Да, ти имаш способността да избереш каквото искаш и съответно да преживееш последиците от тези избори. Един много важен елемент от тази игра е да забравиш временно каква е твоята истинска същност и да започнеш от нулата. От първо ниво. Без никакви спомени от стотиците други животи, които си живял. Без никаква представа кой си и защо наистина си тук. Истината е, че ти си една вечна душа, която никога няма да умре и винаги ще съществува. Да, ти ще променяш формите си, но по своята същност ти си едно вечно и безкрайно съзнание. Точно така, както един шофьор сменя превозното си средство, когато то вече не може да изпълнява функциите си, така и твоята душа сменя телата, когато изиграе една игра и приключи с дадени уроци. И за да расте и да се развива, тази душа е решила да поигра на една 3D виртуална реалност, в която има пространство и време. И именно тази илюзия, че пространството и времето са истински, правят възможно за теб да живееш осъзаема промяна и да изпиташ растеж. Но за да имаш възможно най-много промяна и растеж, е необходимо да забравиш всичко. Защото ако помнеше отговорите на всички въпроси, ти нямаше да имаш причина да измислиш оригинални идеи, да откриеш нови решения на предизвикателствата, които срещаш, и по този начин да имаш нови, уникални преживявания.
Ако си спомняше всичко, тази симулация нямаше да бъде толкова полезна за теб. Затова е много важно, когато съзнанието ти влезе в тази игра, наречена живот на Земята, временно да забрави всичко. Да започне от нулата. Но ти си толкова напреднал играч, че дори да започнеш от нулата не е било достатъчно предизвикателство за теб. Ти си искал нещо по-трудничко, нещо по-интересно, нещо по-предизвикателно. И за да увеличиш още повече трудността, ти си решил да се родиш на едно място, където хората имат много негативни вярвания, които те ще ти предадат, докато си още дете. И затова си избрал да се родиш в България. Да, ти можеше да решиш да се родиш в Швейцария, но това ти се струвало прекалено лесно. Ти може би вече си имал живот в Швейцария, където си пасял крави милка и си се излежавал на зелената трава по цял ден. И този живот сигурно е бил много приятен. Но сега си готов за по-голямо предизвикателство. Сега ти искаш да преминеш на по-горно ниво в играта, затова решаваш да се родиш в България. Една страна, в която, докато още си малка, баща ти ще ти каже, че парите не растат по дърветата, че всички около теб изпитват недостиг и че ти винаги ще бъдеш бедна. Където майка ти ще ти предаде нейното вярване, че нямаш стойност като човек и не заслужаваш нищо хубаво да ти се случи. Където роднините ти ще настояват, че е правилно да навеждаш глава и да се подчиняваш на по-възрастните от теб. Където близък приятел ще те предаде и ще те накара да не се доверяваш повече на хората около теб. И така, вместо да започваш играта от нулата, ти всъщност започваш с минус 50 точки, където всяко негативно вярване, което са ти предали като дете, е една точка отнета от твоята сметка. И твоята задача по време на този живот е да трансформираш тези негативни вярвания в нещо положително. Да трансформираш тъмнината в светлина. И защо трябва да започваш тази игра с 50 точки дефицит? Защо трябва да влезеш на ринга на живота с една ръка вързана зад гърба ти? Ами защото така си избрал. Защото ти си толкова добър. Ти си толкова напред с материала, че да започнеш от нулата би било прекалено лесно за теб. Щеше да ти е супер скучно. И за да направиш тази симулация по-интересна и предизвикателна за теб, за да имаш по-голям растеж и да можеш да извлечеш по-голяма полза за себе си, ти решаваш да изиграеш тази игра с повишена трудност. Тази игра е твоят живот сега. Да имаш живот на планетата Земя не е за начинаещи. Тук се обучаваме за майстори. Тази симулация е само за напреднали души, които са имали стотици животи и са дошли тук, за да имат едно по-екстремно преживяване. А това да избереш да се родиш в България си е чиста доза дързост и авантюризъм, защото ти явно си толкова добър на тази игра и си толкова уверен в твоите способности, че си искал да поиграеш на по-труден терен. Така че ти не си някаква малка незначителна загубена душа, която се лута безцелно по земята, осъдена да страда под жестоките удари на съдбата. Не! Ти си един много опитен майстор, един експерт, който търси по-големи предизвикателства и затова е решил да се роди тук. И симулацията, в която живееш в момента, е идеална за твоето експертно ниво. Всички предизвикателства, които срещаш, са проектирани, така че ти да можеш да ги преодоляваш. Няма нищо непосилно за теб в този живот. Няма нищо невъзможно. Ти можеш да решиш всеки проблем. Можеш да се справиш с всяка ситуация. Можеш да намериш изход от всеки лабиринт. Твоята основна цел е да трансформираш тъмнината в светлина. Това е основната тема на живота ти. Разбери, че преживяването във физическата реалност е много ускорен и много интензивен начин, по който можеш да придобиеш опит. Той ти позволява да изживееш една огромна трансформация. И излизайки от този живот, ти ще имаш едно ново разбиране, една съвсем нова и уникална перспектива, която ще добавиш към цялото знание на твоята душа. Благодарение на твоята уникална гледна точка, която добавяш в целия този процес,
живот след живот, твоята душа постоянно расте и се развива. Във всеки нов живот душата ти поглежда себе си от нов ъгъл и се вижда по различен начин. Нека ти дам пример. Представи си, че стоиш в стая пълно с огледала. Ти си в центъра. Заобиколен си от безброй огледала с всякаква форма и големина. Представи ли си го? Всяко огледало отразява различна твоя част от различен ъгъл. И ако избереш да се вгледаш по-отблизо в конкретна зона на тялото ти, може да видиш нещо, което преди не си забелязал. Като например, че имаш белег зад ухото. Ето по този начин ти научаваш нещо ново за себе си. Целта на твоя живот не е да постигнеш нещо голямо, да придобиеш дадена сума пари или да станеш известен. Целта на твоя живот е просто да бъдеш себе си. Да си спомниш каква е истинската ти същност, благодарение на различните пътища, по които избираш да преминеш. А най-добрият начин да откриеш себе си е да следваш вътрешния си компас, той наречената страст или най-голямо въодушевление. Ти влизаш в този живот с конкретна тема, която избираш да изследваш, като например да трансформираш негативното в позитивно. Тази тема е тъй наречената твоя съдба. Това е нещо, което душата ти избира преди да влезе в тази виртуална реалност. Ти си правиш план на това, което искаш да живееш в тази реалност. Първо си избираш планетата, на която искаш да се родиш. След това си избираш държавата и времевата линия. Като да речем, ти решаваш дали да живееш във Франция през 13 век или в България през 21 век. След това си избираш родителите, приятелите, партньорите, така че да имаш подходящи съотборници за преживяванията, които искаш да имаш. Например, ако искаш да се научиш да прощаваш, ти ще избереш среда, в която твои близки ще те предадат веднъж или достатъчно на брой пъти, за да успееш да усвоиш урока. Защото урокът се повтаря, докато не бъде научен. И ако нещо в твоя живот се повтаря, значи все още не си усвоил напълно този урок. Не забравяй, че ти си се договорил с тези хора да изиграят тази роля с цел да ти помогнат в твоя процес на обучение. Затова не ги заклеймявай като злодеи, а им бъди благодарен. Защото вие сте се договорили предварително да изиграете този танц на сътворение. В този живот те ще ти помогнат да научиш даден урок, а в следващия ти ще им върнеш услугата и ще помогнеш те да научат техния. И така на физическата ти личност ще бъдат предоставени поредица предизвикателства, които ще й дадат възможност да изследва избраната от нея тема, да изживее тази съдба, да приложи на практика знанията си. Твоята съдба обаче има много общи и широки граници. Всички подробности и малки детайли се допълват от твоето преживяване в този живот. Твоята душа избира терена, на който ще играеш тази игра, но как ще играеш на самия терен, решава физическата ти личност. Тук ти избираш да играеш, движейки се напред или назад, в права линия или на зигзаг, тичайки или лазейки, изплашено или смело, смейки се постоянно или оплаквайки се от всичко. Твоята физическа личност има свободна воля и може да изследва тази тема по какъвто начин пожелая. Разбери, че ти си избрал да имаш точно този живот, с тази тема и тези преживявания. Никой не те е накарал на сила да дойдеш тук. Ти си дошъл по собствена воля, с голям ентусиазъм, защото си знаел, че това е една възможност да изпиташ растеж, промяна, радост и приключение. Така че се отпусни и се наслади на това пътешествие. Тази игра има щастлив край. Болката, стресът и мъката, които изпитваш от време на време, не са задължителна част от играта. Те са един страничен ефект от негативните вярвания, които все още имаш. Твоята задача е да се освободиш от негативните си вярвания, за да можеш да изследваш темата, която си избрал, по един по-конструктивен и приятен начин. Твоята мисия е да бъдеш себе си
или по-скоро да преоткриеш себе си от една нова гледна точка. Страданието и мъката са въпрос на избор. И ако вече си изморен да страдаш, можеш да сложиш край на тези мъки, като трансформираш негативните си вярвания и просто бъдеш този, който наистина си. А най-добрият начин да бъдеш себе си е да следваш формулата на Башар, която гласи: следвай своето въодушевление по най-добрия начин, на който си способен, без да настояваш на определен резултат, и остани в позитивно състояние, без значение какво се случва. Това е тайната на успеха. Това е ключът към по-добрия живот. Следвай своето въодушевление и вярвай, че животът ти се разгръща по най-правилния за теб начин. А сега да се върнем към първоначалния въпрос. Какъв е смисълът на живота ти? Смисълът на живота ти е да бъде изживян. За да може твоята душа да изпита растеж, промяна, радост и приключение. Ако имаш нужда от допълнително разяснение или помощ с прилагането на тази информация, свържи се с мен и ще се радвам да ти помогна. До скоро!